За моментите, в които търсиш динамика. Или пък пълно спокойствие. За моментите, в които искаш да избягаш от градската джунгла. Или пък да се слееш с нея. Сканирай QR-кода, отключи, завърти педалите и излез от рамката. Бъди себе си, независимо къде отиваш. Да обсъдиш идея с приятел или да отметнеш част от списъка с задачи. А може би да изненадаш близките си с доза свежест. Отвори очи за яркостта на живота. Изживей го напълно. Задвижи света си с Circle.